Здравейте хора, аз съм Маралексър сори. И днес ще разгледаме една веб игричка. Ще има линк в описанието. Казва се Акинатор, където първо като влезете това не е сайт, няма нужда от регистрация. Си пишете на колко години сте. След което си намисляте някаква личност. Може да е от филм, може да е някой певец, може дори да е Мечо Пух или нещо такова. Някой такъв. И после той, намислите си го, и той ви задава въпроси. И по тези въпроси вие отговаряте. Като му свършат въпросите, като ви зададе достатъчно въпроси според него, излиза там, той се едно отгатва кой е вашия герой, а ако не отгадне 2 или там 3 пъти, значи сте го победили. И като го победите, след това записвате името на героя и такива неща. Така, за днес съм намислил 3. Първия, както казах, ще е Мечо Пух. Втория ще е Хари Потър и третия ще е певец Криско Бейтс. Така, започваме с Мечо Пух. Is your character a YouTuber? No. Or... Не знам Мечо Пух дали е над 40 години, често казано. Дали има крака? Определено. Дали е истински? Чайте сега. Дали е истински? Той по принцип е... не. Дали има коса? Мечо Пух? Не, плешив е. Така. Wear clothes. Да, определено. Не е от видеоигра. Определено. Дали живее във вода? Не. Окей. Дали е животно? Определено. Мечо Пух си е Мечо. Animal Crossing Games. No. Дали е от Bangtan Boys? Дори не знам какво е това. Дали е от Walt Disney Pictures? Тук вече приближаваме до истината. Дали играе в Euro Truck Simulator? Не. Няма върху косата си. Не е мишка. Акинатор е май тука. Дали може да говори? Да, може. Така. Сега мисли. Дали е патка? Определено е патка. Дали е жълт? Вижте как малко по-малко се приближава. Ето, хора, просто не знам как го прави това. Толкова много време се чудя как го прави той. Току-що позна Мечо Пух, за Бога. Окей, след това. Цъкаме yes и той вече тук победил. Окей. Така, сега е ред на Хари Потър. Дали е истински човек? По принцип Хари Потър си е... не е момиче. Така, мисли. Дали е геймър? Не. В филмите сякаш не е на 35. Спортсмен? Не. Сингър? Не. Актьор? Определено. Live in America? Това вече не знам, sorry. Do you hate your character? Не. За какво? Хари Потър е як. Така. Айсик Тир! Does your character play in Harry Potter? Ти шегуваш ли са, бе, човек? Как го познаве? Бъгна му се лицето. Is your character really racist? Не знам. Да. За какво се... Не знам. Не знам. Реал е. Няма маска. Точно се бъгна лицето на Акинатора, бе. Сега има да мисли. Така. Dark hair. Определено. Даниел Рък. Какъв е този, бе? Не е този, бе, брато. Така, континюе първи път. Първи път те позна. Така.
Не знам дали баща му е умрял. Дали, гледайте как малко по малко се приближава до целта. Дали е Уизард? Да, Уизард е. Професор. Не е професор, сори. Дали е от Олари, но Сераф. Не знам. Orange Hair. Не! Трябваше да цъкна не. Не е с вълци. Оскар. Не знам дали има Оскар. Фотографър. Не е фотографър. Screen Quiz. Не. Не е от Франция. Определено. Part of Maccom. Не. Не знам дали има Famous Parents. Откъде я знам дали Хари Потър има Famous Parents. Вече почти 30 въпрос. Определено не. Фемал. Не знам. Не е от Pretty Little там нещо си. Стига бе хора, как го познава бе? Не ми казай, че го позна на 32-я въпрос. Стронгмен. Дали е силен? Не. Дали е на гуми? Не е на гуми. Странен въпрос. Дали вашият човек е на гуми? Created a series called My Street. No. Не. Have purple hair. Не, то с май ще го спукам. Не. Famous Father няма. Belong to an animated cartoon. Nope. Husky. Don't know. From England. Сега. Дали е от Англия или от Америка, не знам. Yes. Не го позна. Браво, хора, победихме го. И сега е наред Криско Бийц. Така. Animal. No. Real exist. I don't know. Какво е мел, бе, хора? Мале. Ще наложи да гледаме в преводач. Така. Така ста. Работата трудна. Мъжки. Естествено, че ще мъжки, бе. Ютубър, не. Формативи сериис, не. Кома направи ти, бе? 1000 години. Хората не живеят до 100. Така, мисли човек. Да, естествено, че е истински. Не е спортсмен. Не е умрял, жив си е. Не е над 35-100%. Musician. Естествено, да. Балканския регион! Не е Сърбия? Не, няма брада. Вижте! Has your character been on X Factor? Да! Не е от Македония. Character ever dated a rapper. Мисля, че е рапър. Не е от Roblox. Да, от България! Хора. Мисля, че е на 21. Не е от банда. Криско! Позна го! What the fuck? Позна го! О, мили господи! Вау, Акинаторе, позна го! И това беше всичко от мен, хора, и от Акинатора. Не забравяйте да лайкнете и да се абонирате, ще има линк в описанието към този страхотен Акинатор. До нови срещи!